Това ще говорим, чули? Здравейте, зрители! Днес ще снимам терария с един мой приятел на име Иван. С на име приятел Пламен. Кой искаш, да събим или да оцеляваме? Да играем, да цепим дърва. Добре, да създадем нови хора. Не бе, за какво? С този човек ли? Ами той има чиитовете, бе, човек. Не бе, ари да почваме. Добре, Ние ще заснимаме на терария. бъди готов да влезеш веднага. Да, готов съм. Добре, аз съм тук. Чакай, мама. Ето те и мен. Ето те и мен. Ето те и тебе. Аз съм Здравей, мой човек. Аз съм не и тука. Да, знам. Вие ти ми имаш? Имам крила. Ами, че то всеки има. Ела навънка да ги пробваме. Изчакай Айде. малко. Стой до мене. Мръдни се от стената. О, благодаря. Това хора беше много смешно. Ела горе. Чакай, бъдна съм. Готово. Аре, Отвори ли си не вратата? ще да се отваря. Мръдни се. Готово. Оставя вратата отворена. Как ми те е срам? На кой му пука, че съм я оставил? На никой. Нали, приятели? Да. Ние за Уиу! отвори! Шегувам се! Ай, идвам. Готово, отворих се. Добре. Много и готино. Ауе! Остана, аби, явно като спанал си се ударил. Ай! Аз бях, че се прибиш само. Ама че се уби, виж. Ти се уби. С твоето нещо. Да се страни. Дойде, аз съм от тебе. Нати! Добре, след малко се връщам и ще натрия носа. И сега ще си взема най-силното оръжие. Да направя на... Вилема, бе! Ама поне си взех силното оръжие. Елай сега да те вида, ей. Сега да се респална и ще те види. Как та смачка? Не бе, казахме без да се бием, Марио. Окей, спирам боя. Аз просто се стрелям. Аз го спрях. Така че не можем да се бием вече, виж. Ох, Ама че сам се уби. Спри да се стреля с това. добре. Това те убила Да сам. варим за дърво. Нямаме брази. Да Кой се ги направим. Чупи Къде ги се с картачката. Чупи ги с картачката. Чуват ли се? И ти Къде имаш е картачка. Къде е картачка? Инвентара, ей, задържаш и слагаш на първата колона. Не, на колонта, бе. Трябва да свети жълто. Да. А така. Разбрах, да. Сложи го и почнеш да къртиш. Почвам. Добре, бе. Нека правя. Значи ще правиш. Ей, събор дървото. Дай го на мене. Дай аз да ти помогна. Ела с мене. Чек, ела с мене долу. Идваш ли? Следваш ли ма? Без да чупиш, бе. Идваш ли тук долу? Да. Това е бездънна яма. Често! Шегувам се. Гигантска пищера. Често! Да. Стига до най-долната земя. Ада. Къде са? Ще стигнеш след малко до нея, аз ще те видя. Здрасти, мой братчет! Ой, не ме купай в лавата! Ще умрем от лавата. Ох, прилеп! Прилеп! Ама бягай! Ще умря! Аз умрях, да. Чакай! Ох, и аз се запалях. Ух! И аз качвам в лавата, чули? Виж къде съм, човек. Изчакай ме горе. Пак ли се спълната? Чупи леглото, човек. Що? С картачката го чупи. Това не е спълна. Отиди нататък и чупи леглото. Където? Ела, аз ще ти покажа. Идваш ли? Да, тук съм. Ела тук. Ами да, и оттам става. Ето това легло. Ау, създаш гигантски лак. Ау, на чеп лаги ли ти? Да. И на мен. Да спираме. Какво ще кажеш?
Спря лага, бе. Да. Айде, щупих ли го от сега да се убием и ще се спалним навънка пред вратата. Ела с мене. Според да чупиш навсякъде, бе. Чупи цялото кралство. Аз отивам. Уиу. Изчезнах. Цъкни си огледалото, бе. Здрасти. Здрасти. Аз предавам спаеш, бе. Това долу пак. Аре. По-тихичко, човек. Добре. Къде си, бе? О, точно над главата ми. Здрасти. Често. Да. Чакай да го запуша с нещо. Чакай, ще взема дървото и ще го запуша с дървото. Ау! Що ме закопа в лавата, бе? Откраднам паричи. О, супер. Да, да умреш. Добре, няма се закачане повече. Окей, аз идвам пак. Где да умреш? Запалек се. Ами не стой вътре в лавата. Ай, че ли умра? Аз ще изчакам тук. Добре. Ай, Как да дойда? ами че сам ще дойдеш. Ай, ладо. Аз да натискаш и огледал. Ето. Сега сме двамата на едно. Аз спри да копаеш, бе. Спри да копаеш. Ей, това е мой приятел. Отгоре е над главата ми. О, хора. Чакайте да видя колко минути го правим. Клипчето, добре. Внимавай! О! Стой тук! Внимавай, бе! Хора.